Много ми се налага да пътувам по работа, но едно от най-добрите решения, които съм взимал в живота ми, е да се преместя отново в България. Затова оценявам колко е важно човек да е близо до корените си и да допринася за развитието и благополучието на общността си от произход. Благодарен съм за тази покана да бъда водещ на такова важно събитие. И като мъж, и като феминист, аз вярвам, че жените са силата, която върти земята. Буквално живот нямаше да има без жените, но и да го имаше, какъв живот щеше да бъде? Ами сега ще ви кажа. За мен щеше да е живот лишен от смисъл, лишен от цвят и красота, лишен от сила, издръжливост, лишен от посока. Има много силни жени в моя живот, които му дават смисъл, които са му дават посока, които са ми давали и продължават да ми дават любов и кураж, подкрепа и много важното чувство за принадлежност. Те са моят най-верен компас. И обратно хронологично, това са приятелката ми Мирела, това са учителките ми в гимназия, класната ми Мандева, сестра ми Лия, братовчетка ми Ели, Леля, война, милите ми баби Ели и баба Лена и баба Ванче и разбира се майка ми. Майка ми, искам да ви кажа, че е супер човек. Тя е свръхчовек. И ще ви дам един пример. За 31 години кариера като съдия по наказателно право, майка ми няма един просрочен съдебен акт. Майка ми има един от най-високите резултати в България за потвърдени присъди от висши инстанции. Спомените ми от детството ми са, че майка ми се прибира към 12-1-2, довършва си делата от масата, докато аз пиша домашните, изпитваме домашните, докато готви топла храничка да имаме всяка вечер за цялото семейство. Междувременно гледа 9 години по-малката ми сестричка Лия. И макар да работеше върху супер невероятно тежки дела през годините, никога не е носила товара, емоционалното бреме на работата си вкъщи. Винаги ни е обгрижвала с една лекота, ефирност, с любов и грижа. Винаги е била домакиня, за пример, винаги е била подкрепа, опора и партньор на баща ми. Винаги сме виждали любовта помежду им. И винаги е държала дисциплината ни да е на нейните стандарти или поне се опитвала, тъй като за такива простосмъртни като мен и сестра ми, това е абсолютно непосилно. Или поне за мен. Възпитала у мен честност, морал, справедливост и стремеж към истината. Също така да се отнасям с всеки човек с еднакво уважение, независимо от тяхната позиция в обществото. Чак след години осъзнах колко много всъщност ти е коствало всичко това и оцених всичката грижа, която съм приемал за даденост. Мама е супергерой. И последно нещо искам да кажа за нея. Освен всичко това, мама беше единственият човек, който повярва в мен, когато шокирах близки, семейство и приятели, че оставам в Лондон и ще ставам актьор и че няма да занимавам с семейния бизнес. Тогава тя ми каза нещо много, което така остана с мен. Тя ми каза: Юли, изборът на професия е ключов за щастието. Съзнателният живот на човек преминава 70% в работа и ако ти не си щастлив и не обичаш това, което правиш, ти ще бъдеш неудовлетворен и нещастен и ще принасяш това и в личния си живот. Затова следвай сърцето си. В камерата. Благодаря ти, мамо, че ме подкрепи и ме окуражи да вярвам в мечтите си. Благодаря, че ме научи и възпита да следвам сърцето си. Всяка една от вас тук, мили дами, има тези суперсили и ви гарантирам, че ние мъжете разчитаме на вас да ни правите по-добри, да ни давате смисъл и посока, за което ви благодаря.